Здравейте, приятели, намираме се в Гърция. Искам да споделя моя опит с вас с AI, с маркетинга, как се автоматизират вече всички процеси. Може да се пуснеш маркетинг, агенти, които да ти изтестват сами креативи на магазина, да оставят винарите да вървят. След това да създават нови, да копират винарите, да правят хубави видеа. Ще да споделя, че доста е напред и мисля, че доста добре се справя. Ще замести нашата цялата работа, което е много готино. Също може да си пускаш рекламите с... Аз пускам рекламите само вече през Telegram, с войсове, се занимавам да пиша, с готови нагласен системите, фоллопите. Имам дори няколко бизнеса с като ферми за контент, сами качват контент на всички страници, CRM системи, ERP системи. Едно време хората учиха как да пишем код и да създаваме системи, дори някакъв junior код без AI, всичко на ръка, или с някакви основи на ръка, после с AI. Сега вече AI гради цялата система, учим се как да работим с AI, а не с самите... Учим се да работим с AI, а не с някаква ръчна работа. Аз вече почвам да мисля как да оптимизирам процеси, какво може AI да свърши. И вече се чуди какво не може, защото вече може много неща. Агентите са вече на много високо ниво, особено с Fireball 5 мога да правиш много яки неща. Портални проекти. Преди, ако имаше една фония да направиш за един ден за един проект с фоллопите, с рекламите, да изтестваш проекта, дали ще има полза от него, как да го скалираш, вече можеш с AI да се правиш това, което е готино. Всичко може да си направиш трейдинг блокове, да търгуват, изпълняват перфектно сигнали, изпълняват също и трейдли извънта перфектно входовете. Изтестваш ги за няколко месеца, няколко седмици, ги пускаш на реални акаунти и продължават да се търгуват. Може да ги направиш с пазарните цикли, да са добре, да се съобразяват с тях. Пазара, когато не е добър, да търгуват, когато е добър да търгуват. Може да купираш цели стратегии и това ме навежда на мисълта, че AI е бъдещето и бъдещето е тук, но да се възползваме веднага. Просто ще изпуснем много. Подсъзнателно хората искат да използват AI, просто не му вярват все още. Но тези, които се доверят, пък са по-напред тези, които му вярват, после пък ние докато влязат. Технологиите вече толкова бързо се развиват, че агентите мисля, че се заместят даже и да си намериш половинка и гадже, което не е малко. И трябва да си адаптираме в днешно време, да учиш бързо. Според мен дойде време, в което няма да има да учиш нищо и то наближава. Ще има нужда да си изразиш мислите на AI-то да ти свърши цялата работа и да те изпълни и да решиш много проблеми наведнъж и да бързо и кратко време. Което е уникално за този път съм в Гърция и много ми харесва, защото има много българи. Ама не е проблем. Храната е хубава. Обслужването е добро. В България даже вече не се ходи, аз съм ходил винаги в България. България е хубава, готина, ама не колкото ли малко купина. И така, приятели, ходете на море здраво. Мъчете се, защото скоро няма да има върху да се мъчим с AI. Трябва да правим някакви живи събития само. И понеже всичка друга работа може да бъде свършена и заменена, и ние ще може да бъдем много лесно заменени и предлагам да се възползваме на макс.
Така че ако имате някаква нужда от консултация, съвет, обучение, съм на линия. Може да се свържете с мен във вебсайта и да обсъдим какво имате нужда, защото вече почти всичко може да се направи. Даже може и да не мога да се забавлява през нас, но може да не измисли как да се забавлява. Окей, стана на линия, хубав ден, чао!